Добре дошли във втория епизод от изкопаването на най-голямата дупка. A Game About Digging a Hole. Не помня къде бяхме стигнали. Май около 10 метра, ако не се лъжа. Ами да, 11, 12. Добре. Реално играта все още ми е интересна. Цяло аз даже нищо не съм открил. Но се представям до последния епизод. Каква мъка ще бъде. Странно започвам епизода, нали? Пуснах игра и почнах да се оплаквам от нея. Така, все още продължаваме да копаем целеустремено само надолу. Целта е да стигнем до по-богатите минерали, така да кажа. За да може по-бързо да апгрейднем на макс всичко. И реално да започнем истинското копане. Защото тук е целта, нашата цел в тази поредица не е да стигнем най-долу, а целта не е да изкопаем 100% от играта, за да направим най-голямата дупка. Така. Ще мога ли да се върна? Добре. Накосвам отново, накосвам за малко. Още в началото да експлодираме. Така, сравнение с първия епизод, между другото, да ви кажа. Предполагам, че има лека видима разлика. В осветлението говоря. Също тук до мен има, как се виждате, нещо ново. Не знам точно какво е. Не съм аз инициатор. Така като гледам, може би се очертава през... Без да не казвам голяма дума, но през няколко клипа може би ще се сменям локацията. Това къде се намирам в апартамента. Просто сме в такъв период. Да видим още колко време ще ми трябва, докато се здобия с бюрото. Бюрото, с което ще започнем да правим сетъпа. Обмислил съм, между другото, в момента, в който започна да поръчвам, реално да започна едно по едно да поръчвам нещата. И идеята ми е да ги заснемам и да ги пускам в канала. Нещата, които като ги съберем всичките, ще стане екзодия и ще съберем сетъпа, който ни трябва реално, за да правим видеа. Не знам точно какви ще бъдат, може би след време няма да са само за игри. Но сега, понеже ми е най-лесно, пък и навънка е зима. Хората на изкуството от зимата са почивка, поне някой. И ще видим хубавото време на пролет какво ще ни предоставя. До тогава сетъпът трябва да е готов задължително. И така нататък. Да оставим тази тема. Давайте да търсим руди. Тук виждам някаква дупка ми се откри. Обаче да слизам ли надолу? Сякаш е малко тъмно. Трябва да сложим малко лампи. О, тук виждам нов минерал. Чакайте да видим. Слагам тук една лампа. Къде отиде? Ето го. Какво е това? Силвър. Супер, вече имаме сребро. И това вече са пари. Няма да продаваме желязо. И мед. Опа. Къде беше? Малко не знам дали има смисъл да се отклонявам в такива
разни процепи, които случайно откриваме. Може би ще ме забавят. Поне така мисля. Тук голяма дъница е. Хоп, хоп. Това е още някакъв. Това тук ма дразни. Опа, опа. Не исках да се отклонявам, ама виж. Как да не ти стане интересно да разкопаеш сега, когато индикатора се включва? Индикатора за съкровище. Айде. Има ли нещо друго, което мога да взема? Опа, тук има. Не трябва да копая много, макар че то трябва да сляза надолу май. Има още дупки. Тук направо е бъкано с този мет. Опа. Заклещих се. Ето и беше проблема май. Какво стана? Махни тази лампа. Стояне, не мога да я махна, не? Чакай да видим, така мога ли да заредя батерията? Не. Между другото, има един бък с тези лампи. Но може да го проверите това в интернет, няма да ви го показвам. Или поне не сега. Реално бъга представлява, когато сложиш някъде лампа и след това я махнеш. Тоест ти не махаш лампата, махаш около лампата. Там където си сложил лампата и всичко около нея изчезва. Но като цяло за сега няма да го видите тук. Трябва тук да се разширя малко, за да мога да вляза. По-влизането всъщност е лесно, за да мога после да изляза. Преди да ми падне батерията. Това ще бъде... Извинявам се. Добре, мисля, че това ще е достатъчно, за да мога да... И среброто ли унищожи без да искам? Сигурно тук ще мога да влизам и да излизам. Този джетпак нещо много бавно за да се движи. Дали ни трябва него да въгрина? Ето тук има нещо по-различно от обичайно. Но ще копая след малко, защото тук има доста ори
които май ще ни позволят да апгрейднем лопатата и сега, като се качим. Айде, това беше. Тук някъде видях плаваща пръст. Ето я. Браво. Най-сетне апгрейднахме лопатата. Не, няма да апгрейдам нищо. Директно ще апгрейдам лопатата. Добре, тук няма ли още сребро? Ето. Тук не се вижда. Видях го. Тази лопата колко повече копай. Вижте колко бързо разширихме от тук плаваща пръстима. Само да ви кажа, че имам котка. И нещо се е разшалва. Така че ако случайно чуете нещо да мечи, извинявам се. Човека си иска да му обърнеш внимание. Айде, апгрейдваме лопатата сега. Оп, на скъде беше? Мале, джетпака е много бавен. След лопатата може би... Айде. Оп. Гледайте каква голяма лопата. И права лопата ли се води? Ето и много ма дразни тук. Айде. Айде, вече може да копна тук няколко пъти. Да видим. Какво съкровище ще ми покаже. О. Тук ще трябва динамити. Ще ни трябва динамити. Аз пари нямам. Гледай сега. Ко не мога да вляза, ако не го гръмна. Как може? Добре. Дано имаме достатъчно за динамити. Аз забравих, че сме с бързия джетпак. Нямаме. Трябва от среброто. Топа тук само сребро. Навсякъде сребро. Тук няма сребро. Как може такова нещо? Не мога ли да махна? Поне намерихме сребро. Добре. Поне ще си купим динамита. Поне ще гръмнем този камък, който ни пречи. Айде, направете път. Един динамит.
То с камък що не го гръмна? Аз мисля, че го гръмнеш него. Тука задължително една лампа трябва да сложим, че нищо не се вижда. Оп. Намерихме злато ли? Откъде дойдето и злато? Тук няма ли още злато? Къде го е? Как да го махна се? Чакайте, че няма да се кача. Ох, качихме за пак на косъм. Добре, 140. Динамит, лампа, айде. Още ще апгрейдаме. Бързо слезе надолу. То ми взе живот. Динамита ми взема живот. О, още голд. Не знам колко струва голда. Помислих, че има още един голд. Добре, те защо не мога да ги махна, гледай. Той се махна, той. Добре. Да видим какво има тук. 2 динамита, 3 лампи и $65. $65 за това ли купая? $65, ти смятай. Чай да видим колко струва голда. По един голд е повече от $65. То какъв е смисъл? Защо изобщо са ги сложили там? $50, добре. Само за секунда ставам, че този котарак е подивял. Така. Нямаше какво да стане. Почна да се играе, тук има едни декори. Почна да надига декорите, пък няма как да го оставя.
Нещо се е объркал. Сега ще бъде наказан в коридора да стои. Поне докато свърши клипа. Тук обаче видях много силвър. Искам да ги взема. Тук реално нямаме какво да правим. И обмислям откъдето започнахме дупката. Там да продължим. Тук навсякъде някакви разклонения се получават. Навсякъде има някакви дупки, проходи. Кой ги е направил? Сякаш има нещо така живо. Ма лопатата така наистина копай доста. Харесва ми. $50, много добре. Вече динамити и лампи имаме достатъчно. По-скоро имаме нужда от апгрейди. И то от апгрейд на естествено лопатата. Сега този отвор, който ми се откри, как да не вляза вътре? Не, че нещо открих, ама... Добре, че не ми се включи детектора, защото пак ще се отклони и да купая там. За колко беше? $62? $62 копахме. Новния тунел под земята. Това ще ни трябва, за да апгрейднем по-бързо. И сега ще напълним... Опа. Опа. Сега ще напълним раницата. Сега, за да имаме светлина, ето така правим. Една лампа. Нарочно ги слагам, между другото, тук, където свършва картата. Свършва двора ми. Защото ако ги сложа в пръста, рано или късно ще трябва да ги изкопая. Пък така като ги сложа там, знам, че поне ще останат задълго. Не знам, между другото не съм поглеждал дали когато изкопаеш 100% от играта и реално всичко си разкрил, дали когато погледнеш отгоре надолу е тъмно или реално слънцето осветява додолу. Ето това не съм проверил, но може би ще го открием малко по-напред в епизодите. Батери, уоу. Хайде да не съм напълнил раницата. Често не трябва да се качвам. О, какво видях тук? Бая, има да се пълни тази раница, май много я апгрейднахме. Маса е напълнил. Перфектно. Оп, $205. Къде ме цюха парти? Аз харчих ли? Час преди малко нямах ли $300?
Колко бързо заминават парите. Какво нещо май е по-различно? Или така ми се струва? Само се чуя тук защо е по-различна стената, стои някакъв бък ли или си е така. Оп, напълнихме. Тук нещо стърчи. Оп, оп, оп. Маля какво копане, 26 метра днес, като започнахме клипа. Опа, тук има скала. Чакайте да я гръмнем. Къде отиде динамита? Динамита ми падна някъде. Да не е някакъв бък. Какво става тук? Някаква голяма дупка. Да не да стигнахме до някъде, каквото и някаква... Нещо различно ми се виждат. Други такива стърчащи. Тези може би. И сега как ще изкопа около себе си и ще остана във въздуха на плаваща пръст. Много няма да тирам. Добре. Още не ми достига да е. И сега ще апгрейднем. Не знам на макс ли това или не. Тук мисля, че имаме нужда от една крушчица. И реално... Къде отивахме? Никъде топ.
Няма нищо по-различно. Ще едно и също. Продължаваме надолу. Опа, злато. Май вече стигнахме на нивото на златото. Тук там може да се среща малко по-често. Пак е доста добре. Мисля, че в началото на епизода бяхме на 12 метра. Стартвало тук само злато е. Той какво е сега? Мога ли да... Ще са получили от първия път? Право. Опа, няма го. Взема ли голямата лопата? Почвам да копая стабилно. Събирам много яко кинки. Вземам динамит и почваме да гървим. Ето това е стратегията. Мале хора, между другото, на живо случвало ли се някога да ви дадат една лопата и да ви кажете копайте една дупка? Защото на мен ми се е случвало. Няма нищо общо с това. Там копаеш цял ден и нищо не си изкопал. Не сме напълнили чантата, но пък събрахме само голд, нищо друго. Така че би трябвало пак да има някаква цифра. 175, доста добре. Предпоследното още 1500 ще апгрейднем. Дайте само да видим как работи. Опа, аз ще умра докато стигна долу. Гледай сега какво копане става. Малко да разширим. Това тук вече е друго нещо. Мале, това колко бързо ми изяжда батерията. Но добре, от тук нататък вече играта става може би по-интересна, защото почваме да правим пари. Да фърля няколко. Кафе шан... Не, те няма как да стигнат долу, те ще гръмнат. Не го видях къде гръмна. Нищото. Добре, както и да е. Зареждаме хелта. Всичко е фул, още един динамит. Още една лампа. И когато ми излезе този надпис, означава, че е време да приключим с този епизод. Сейфваме играта. И така, ще ви чакам тук в трети епизод. Хубава вечер, хора. Чао, чао.